Здравейте и добре дошли отново в моят канал Nixi Pixi. Днес ще говорим за една доста емблематична кола Mercedes W124 E500 Ciccone. Тази кола я имаме от 11 години, а в производство е от 90-та година до 95-та, нашата е 94-та. Това е единственият Мерцедес, който е правен съвместно с Порше. Тази кола е с V8 двигател, като той е 326 конски сили и ускорява от 0 до 100 за 5,7 секунди. Тази кола харчи 16 на 100, което означава, че трябва да имате възможности, за да си я позволите. Колата е произведена с следните екстри. Нагревател на предното стъкло. Това е за регулиране на подглавниците на задните седалки с цел по-лесно паркиране. Това е за регулиране на задната щора. Това е нивомат. Това е за изключване на блокажите. Тук имаме за включване на блокажите зимно време. Тази кола, освен това, има функция печка, освен подгревите, на двете седалки. Ако искаме в 8 часа да си пием кафето още, а в 9 искаме да излезнем, колата да ни е загряла и вътре като влезнем да ни е топло. За да си регулираме прозорците, отново са електрически. Това са предните, това са задните. Тук да си изключим колата. Това по средата е с цел да си настроим огледалата. А тази екстра е с цел да предпазим децата да не отворят нищо. И тук имаме един под подлакътника, една малка жабка с цел да си държим касетките за музиката. А това е нашата музика, която е фабрична, Mercedes-Benz Special. Имаме отново тук за касетки да слагаме. Колата е с 4-степенна трансмисия, автоматична, а италианците я наричат дебеланко, т.е. Ciccone, заради раздутите калници, които ще ги видите след малко.
И да си дойдем на думата и да чуем въпросният V8.